Просто, разбираш ли, именно, в смисъл, аз не правя никакъв опит, в смисъл да го правя с някаква цел тук за суперстар. Аз просто искам на края на вечерта всички са доволни, щастливи, както беше всеки божи ден, да има някакъв хепи момент, да има джой. Няма, тя не е хепи, като ни дадеш да пипне лъжица. Ти иска да я пипне, да е жената, остави да я пипне тая лъжица. Та пародия, която се разиграва тук. Момчета, как сте? Добре ли беше урището? И някакви такива глупости просто мидват твърде много в повече. Само, че от мухата стана слон, а пък като става от мухата слон, тук само аз знам как да готвя слон. Не ме разбери погрешно, не знам ти в твоята работа, имаш ли такъв момент, като правиш нещо и си се вглъбил в него и някой да дойде да ти какъв ниже на главата? Аз като те видях, ти сама си каза, че си маниачена и аз това се бутам. Именно, а когато имам нужда от помощ, ето, това беше начин да се запознаем с Марго, ние всъщност там си канекнахме, защото тогава никой не си говореше с нея и аз може да си действам с нея, защото Марго, той е тиха, разбрана, не задава въпроси, смисъл, не ме разбери погрешно, ама няма да вода 20 минути диалог с Татяна. Дали да го доварим още малко и дали му сложим още малко водичка? Усетихме това напрежение, че и Благови като се отразява на цялото племе. Надявам се и на Снежана да е готино сега, когато всички са и се извинили. Ама всъщност, нали, самата истина е, че тя беше спрягана за номиниране още от ден едно. Тук заявявам, че наистина няма да има повече сръдни. И каквото и да стане след този съвет до вечера, нека да си скараме следващите дни до понеделника, както си ги скарвахме преди, защото аз в този минорен тон, в който се намирахме от ония ден, не мога да вирея и това е моето. Всичко давам, просто ако е възможно Божана да не е сред нас. И това го казвам не защото имам някаква лична неприязан. В никакъв случай. Въпросът е, че наистина е най-силният играч. Опита да изманипулира цялото племе и съм абсолютно убеден, че вълкът кожата си мени, но нрава не. Мене зверски ме заболя с тези нападки, че съм разделяла племето, защото не искам да готвя всички заедно. Ай, моля. Добре, имало един човек. Аз изявих така инициатива, просто да има някакъв баланс. Силно се надявам, големи хора сме тук, всеки е някакво име от нас, нали? Вярвам, че всеки ще преглъдне негото в името на хармонията в отбора.